Добро утро! Епизод номер 530 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а на гости в предаването тази сутрин е Каролина Софрониева. Тя ще се представи след малко за новите слушатели на подкаста, а вече и за зрителите, тъй като последните епизоди вече ги има налични и в YouTube. Искам да споделя, че тези разговори, където каня и имам за гости вдъхновяващи интересни личности, които ръководят екипи в различни сфери на икономиката, са центрирани около така наречените студени душове, които естествено са метафора за преломните моменти, които, въпреки че може да са имали стресиращ ефект в миналото, са се оказали като един добър учител. И казвайки това, казвам добро утро и добре дошла на Кари. Добро утро! Кари, би ли се представила за слушателите, вече и за зрителите на сутрешното предаване за менеджери? Разбира се. Първо благодаря за поканата. На почти 39 години съм вече. Две седмици ми остават, има няма. Майка на две прекрасни момичета. Една на 9 години, една на 8 месеца. Chief Marketing Officer съм на TBI Bank от началото на тази година. Супер, добре. Chief Marketing Officer, ние в предварителния разговор засегнахме тази тема за един неологизъм, т.е. една нова дума, която на мен ми направи изключително голямо впечатление. Малко по-нататък ще засегнем нея, но първото нещо, което бих искал да стартирам и да използвам като начало за разговора, е да ни споделиш някои от твоите студени душове, независимо дали са по-скорошни или по-назад в кариерата, които са оставили отпечатък в твоето съзнание и са те оформили или може би са ти трансформирали мирогледа и начинът, по който работиш. Разбира се, по принцип най-скорошните студени душове получаваме и продължаваме да ги получаваме във връзка с промяна на ситуацията, в която работиме. The new reality, както ние наричаме в банката. Mm-hmm. Кризисната ситуация ни накара да бъдем изключително разчупени в мисленето си и много по-бързи в действията си, специално от към управлението на екипите, начина по който ние извършваме дейността си по принципи сега. Засяга също така всичките ни партньорства, засяга повечето ни продукти и така нататък. Така че всеки ден мога да кажа, че получаваме студени душове, си изправям пред доста интересни, нетипични ситуации, в които да ти кажа не само ние, но и никой с който общуваме няма общо взето опит. Така че взимаме разни решения и се надяваме в последствие те да бъдат правилни. Поне от призмата на сегашното положение е точно така. Така че това са напоследък. Иначе в кариерата ми студените души, които съм най-много са ми повлиявали. Сблъсквала съм с най-различни ситуации, но може би тези, в които най-много съм израствала, е тези, в които нещата не са били под мой контрол. Mm-hmm. Имала съм ситуации, в които като ресурс съм била прехвърлена от една организация в друга, без да бъда питана, да кажа. Просто съм изтъргувана от едната към другата и съм поставена през постфактум. И когато нямаш личен избор, общо взето не е успешна трансформацията. Тоест, доброзорно малко се получават нещата. Да. Да, доброволно задължително. Да, всъщност аз си давам сметка, че наистина тогава, когато една от най-силните бариери пред промяната е тогава, когато тя се случва на човека, а той не случва самостоятелно и не инициира. И точно, и това е малка, но финна разлика, защото тогава, когато човек иска да случи промяната, тогава всяко едно препятствие просто става част от пътя. Нали? Той се мобилизира, намира начин да го преодолее. И обратното, ако е принуден и се усеща като просто една частичка, която отива в друга част на организацията, всяко малко препятствие изглежда като голямо, нали, увеличава се, дори се хиперболизира, чисто така на психологическо ниво. Точно така, самото ти отношение не е на необходимото ниво, не е above the line, не си толкова позитивен, не си толкова
готов да отдадеш себе си на, на работата и на тасковете. Някакси, когато е потъпкан личният ти избор или поне не си, или най-малко да не си попитан, тогава не се получават много нещата. А лично ти кога съвсем естествено си в това състояние above the line, т.е. с голямо желание, отдаденост и ангажираност, кои са факторите, които допринасят това нещо да се случи естествено? Зависи всеки какво търси. За мен в моя кариерен път винаги е било важно да имам перспектива, да израствам, да се срещам с хора, които ме карат да бъда по-добра всеки ден. Мога да ти кажа, че общо взето в организацията, в която съм в момента, точно това е нещо, което ме зарежда изключително много, защото ние сме екип, който е комбинация от хора от различни държави. Кои държави? Всъщност, интересно, защото има значение и културата на държавите. Тоест, дали са близки с нашата култура или не чак толкова? Разбира се. По принцип оперираме като бизнес в България и в Румъния, но имаме много колеги, които са и партньори, разбира се, които са от UK, от Украина, имаме от Латвия, имаме от Чехия, имаме един колега, който в момента се включва от Сидни. Въобще сме така мулти-интернешнъл екип и за мен това е изключително интересно, защото всички хора са на много високо ниво, с много сериозен опит зад гърба си. И е много интересно да се сблъскаш с техните гледни точки, характери, тяхното поведение, начина по който работят, начина по който говорят, ако искаш. Просто това ме мотивира да се опитам и аз, нали, да степапна в моята игра. Точно това с моя колега Милослав тази сутрин си говорихме, нали, че сравнението с другите може да се развива в два аспекта. Или да те амбицира, да се раздаваш повече. Използвах един пример, пример от казармата, където когато влезнах в казармата, не бях в особено добра физическа форма, обаче там имахме едни състезания, физически тестове за 3 км бягане и като видях, че пред мен са по-дебели, по-дебелички хора за пред мен, то много ме амбицира, нали така, нали да си дам повече зори, накрая едва ли не да си изкашвам белите дробове. Но действително, това, когато е здравословно съревнованието, то може действително да провокира човек да направи повече, отколкото си мисли, ако бяга самостоятелно. Или метафорично, дали на истинския стадион или на стадиона в бизнеса. Интересно ми е за този неологизъм, с който стартирахме, че ми е интересно да разнищим каква е философията зад него. И това е една думичка, която се нарича, която е фиджитал. Очевидна комбинация между физикал и диджитал. По какъв начин тази дума се съотнася към философията на банката към момента? В интерес на истината, терминът е сравнително нов, не чак толкова използваем у нас все още, но пък много точно характеризира банката и това какво сме ние, какво носим със себе си. Тъй като все още бизнесът ни е повече физикал, отколкото диджитал, затова все още нашата основа се гради точно на това. Но пък диджитал изразява нашата амбиция, къде искаме да бъдем и къде искаме да отидеме. Така че ние винаги ще бъдем комбинация между едното и другото, като винаги ще спазваме традициите, защото винаги ще сме на среща на нашите клиенти, които имат нужда от нас на място. Но пък за по-младото поколение, тези, които имат съвсем друго поведение вече на пазара, за тях ще излизаме все повече и повече диджитал, ще изкарваме все повече диджитал продукти, така че да бъде удобно, лесно и бързо за тях и за това ще бъдем най-вероятно диджитал. А Кари, какво забелязваш, че е различно в потребителското поведение на по-младите хора и тези, които са традиционните потребители на банкови услуги? Тоест, кое е нещо, което изискват и търсят хората в взаимодействието си и взаимоотношенията си с една банка? В интерес мисля, да, това е едно от най-интересните неща, с които се сблъскваме, защото ние имаме общо взето два вида аудитория. Едните са така наречените core,
таргет в нашата банка. Хората, които са с нас от години, но които са повече традиционалисти и предпочитат класическите методи на взаимодействие с нас, било то в банков колон, било то на място при партньор. Това са хора, които обикновено нямат доверие на онлайн разплащанията. Те се чувстват по-сигурни, когато има човек срещу тях, когато могат да поговорят с някой, когато той може да им обясни и да им отговори на всеки въпрос. Докато по-младото поколение има коренно различно поведение. Значи те са, може би, каквото харесват традиционалистите, това не харесват младите хора. Те обичат всичко да става супер бързо, да не губят никакво време за абсолютно нищо, всичко да става онлайн, ако може с два клика, даже два са много, ако е един, ще е най-добре. Предпочитат да ползват услуги онлайн, предпочитат да плащат услуги онлайн, всичко да става на момент. Аз сега си дам сметка, като каза дори един клик, всъщност Amazon прави това, one click. Дори и така го формализират, не купи, а на one click purchase. Да. По принцип всички имат амбиция да ходят натам, но зависи каква сфера на дейност оперираш, защото пък банката попада под регулацията на много закони и трябва да се спазват много мерки. Има много сериозна документация и така нататък, която също трябва да се пази и съхранява. Затова не може да стане, за съжаление, с един клик, но пък се опитваме да бъдем максимално кратки във всичките си процеси и във всички юзер джърните, които имаме. При известно време четах едно интервю, в което питат Бил Гейтс за това. Не се ли притеснява, че все повече роботи, изкуствен интелект започва да заприличва на хората и съответно отнема работни места? Но той отговори нещо много интересно, а именно не се притеснявам, че машините и роботите започват да приличат на хората. Това, което наистина ме притеснява, че хората започват да приличат на роботи. Кое е нещото, което дори и при дигитализация, увеличение на дигиталното портфолио, е нещо, което от твоята гледна точка е задължително да остане? Кое е човешкото нещо, което трябва да остане в дигиталната транзакция, в дигиталната работа? Ние също така, много се инспирираме от различни технологии, които излизат. Също искаме да сме cutting edge, да ползваме най-различни artificial intelligence технологии, predictive модели, propensity модели и така нататък. Но това, което установяваме, че независимо каква е технологията, ако не си задал правилно целите си, ако не си креативен в своята работа, машините не могат да ти доставят резултата, който ти очакваш. Така че за мен човешкият фактор винаги ще остане. Ще използваме все повече и ще разчитаме все повече на machine learning и на различни системи, но целите, задачите, всичко това ще остане елемент от човешкия фактор. А какво от човешкия фактор е най-важно, за да се случва добре? От една страна това транзишън от офсайт към повече диджитал, но кое е нещо в човешките взаимоотношения и особено за работа в екип? Мен това ми е най-интересно и може би това е центъра на и общия знаменател на всички предавания, които се случват. Кои са нещата, които са вечни и независимо каква е дигиталната трансформация в човешкия фактор, в човешките взаимоотношения, кое е нещо, което е така фундаментално и изисква непрекъснато внимание и грижа? Първото нещо, което си мисля, е това да не се загуби човешкия контакт, т.е. да се има в предвид това, че хората са емоционални и независимо дали се го признаваме или не, голяма част от решенията ми всъщност са, да не кажа всички, са емоционални и след това си ги рационализираме. За мен са комбинация от неща. Успешният бизнес и най-важното в човешкия фактор, според мен, е комбинация от поведението и отношението, което носи всеки в себе си, опита, който има, и знанията, и мотивацията в комбинация с общите интереси. Това са нещата, които държат един екип сплотен на ниво и е драйв, непрекъснат драйв за постигане на нещо по-добро.
Засегна темата за мотивацията, която взема централно място обичайно в епизодите. Кое е нещото, което лично на теб ти помага? Собствената мотивация е ясна до голяма степен. Нали? Лично на мен е това, което ме мотивира най-много е просто да стана от леглото. Просто да се събудя, нали? Вътрешният драйв е там. Обаче, тогава, когато работиш с хора и то не просто хора, ами различни хора, ти имаш много опит с различни екипи и може би и от различни държави, на различни възрасти. Тогава, когато трябва да се синхронизира или по-скоро, нали, нивото на мотивацията да е, може би не задължително да е на максимум на 10 от 1 до 10, но да е такова, което да има устрем в екипа. Кое е нещо, което лично от твоята практика помага мотивацията да е така на скалата от 1 до 10 да е над 5? На екипно ниво. Зависи всеки какво търси за себе си. Според мен е желанието за развитие и усещането, че се развиваш, че постигаш повече, че си част от нещо голямо, че общуваш с хора, които са на твоето ниво или искаш да стигнеш, примерно. Това са основни драйвери. Ако говорим за екипи, които се менажират, за тях обикновено е важно да бъдат чути. Хората обичат да бъдат чути, обичат да се слуша мнението им, да се взима под внимание. Аз лично своите екипи точно по този начин ги управлявам. Не се изживявам като големия менеджер и вие ще слушате каквото аз ви кажа. Обичам да поставим проблемите и всички въпроси, с които се занимаваме на масата, да ги обсъждаме заедно, да чуем мнението на всеки и да вземем решение, което е комбинация от съджещените на всеки един. Тогава хората се чувстват важни и мотивирани и имат принос към случващото. Кари, един такъв интересен казус се получава. Първата стъпка действително е хората да бъдат чути, за да бъдат интегрирани в процеса на вземане на решение. Това обаче, което много ръководители на екипи споделят е, че понякога когато бъдат чути, обаче се вземе решение, което е противоположно на това, което хората са получили, някои буквално се така, има едно нацупване, нали, приемат нещата прекалено лично, а те не са лични. Той всъщност тук е парадоксът, че хем са лични, хем не са лични. Интересно ми е как успяваш на хората, които биват чути, обаче не стане по техния начин, който те считат, че е най-добре. Сещам се тук за Джеф Безос от Амазон, който има дори такъв хаштаг Disagreeing Commit. То е лесно да се каже, обаче как хем хората са несъгласни, в същото време да са ангажирани нали, в това, което трябва да се случи. Ти знаеш, че няма няма нещо, което е общо валидно за всеки, за всеки екип и във всяка ситуация. Нещо, което е като закон, което всеки знае, че работи. Общо взето спрямо всяка ситуация, човек трябва да реагира. При мен в тези случаи или обяснявам защо взетото решение е различно от това, което сме коментирали. Каква е историята зад взетото решение. Ние сме и организация, която се учи от грешките си. Много често взимаме, сега не са толкова чести, но взимаме решения, да, които примерно не се оказват най-успешните в последствия. Вместо да се самонаказваме и да се самобичуваме, обикновено се опитваме да се случим от грешките си и да не ги повтаряме. Така че хората знаят, че няма как всички решения да са 100% successful и че всъщност основният драйв за нас като развитие може би са грешките, защото те ни карат да израстваме и те ни карат да търсиме по-добри решения. Така че на всеки му е ясно, че не може да си 100% прав през цялото време, но се стараем да бъдем. И когато им се обясни реално фактологията зад съответното решение, обикновено хората разбират и така приемат нещата, такива каквито са. Да, като каза за грешки, за това, че всъщност те могат да бъдат платформа за учене. Ние с моите колеги пак от нас е така някакви проблеми имам от дискусиите с моя екип. Един от хората ми казва, най-добрият учител са грешките.
И аз му казах, всъщност не са грешките, защото ако бяха самите грешки, тези, които бъркат най-много, те би трябвало да са най-мъдри. Но всъщност не са самите грешки, а взимането на време на анализ на грешката и след това някаква промяна. Точно както дигането на тежести във фитнеса не води до увеличаване на мускулите, а преодоляването на стреса и времето за възстановяване води до увеличаване на мускулите. Тоест, ако човек нон-стоп дига тежести, никога няма да той и не даде възможност на тялото си да се възстанови. И от тази гледна точка, ако след грешките има анализ, дискусия, без обвинения, а по-скоро работа рамо до рамо, те могат да се превърнат. Те са първата стъпка за това хората да добият повече опит. И другото нещо, което ми е хрумва по отношение на грешките, е, че една част от хората, и типично това са интровертите, изпитват страхотен ужас от това да не допуснат грешки. Те са по-аналитични с внимание и детайла. И типично екстровертите са хората, които са така с по-висока толерантност, нали, към грешките да допуснат, тъй като знаят, че ако направят грешка, това е просто част от пътя. Интересно ми е, особено за хората, които са по-аналитични и се притесняват от това да правят грешките. Има страх от грешка по някакъв начин в съзнанието им, въпреки че, нали, се приветства поне един път да сбърка човек. Сега да направи всичко възможно да не сбърка. Ако забележиш, че у хората има страх от грешки, по какъв начин би подходил или може би си подхожда вече в такива случаи, защото ти давам сметка, че тези хора, които се сбъркат, се пазят от грешки, то е по-скоро това някаква психологическа бариера, която обаче менеджерите, ролите ми до тук да подкрепят хората си. Всъщност в тази ситуация най-важно е поведението и отношението на менеджера. Това как той реагира към съответните ситуации, какво е неговото поведение спрямо съответните ситуации, спрямо хората, които изпитват и имат такива бариери. Ако се държиш като строгия диктатор, това са хора, които никога няма да развият потенциала си. Ако работиш с тях, ако им помагаш, ако поведението ти е по-приятелско, не приятелско, но по-приятелско, защото има разлика, и им помогнеш да се отпуснат, им помогнеш да разберат, че винаги си насреща, когато се чувстват неуверени, че винаги си насреща, когато имат въпроси, така придобиват все повече увереност, все повече спокойствие, да дадат собствената си гледна точка, да знаят, че дори ако има грешки, това не означава края на света. Разбира се, хубаво е да си говориме, хубаво е да си споделяме, за да не се случват грешки. Но менеджер е този, който в този случай трябва да подкрепи хората и да работи с тях. Да, ключовата дума, която сподели си, така подчертах, дори беше поведението, а не какво говори, какво приказва. Защото другото нещо, което аз забелязвам е, че, нали, менеджер казва, окей, не се престанете да сбъркате, обаче когато някой сбърка, следва пляскане през ръцете. И всъщност хората в един момент на кое да вярват на това, че окей да сбъркаме, обаче когато сбъркаш има някакъв допълнителен разход, изведнъж този човек бива поставен на кладата. Така че пък искам да акцентирам за нашите слушатели и всъщност е много по-важно поведението, отколкото приказките, и хората действително гледат или по-скоро слушат с очите си на това, което се случва, а не и на практика какво е поведението на менеджера, а не просто какво се казва в срещите. Точно така. И това не са някакви епизодични наблюдения. Това са наблюдения, които се случват всеки божи ден. Така че поведението на менеджера и стратегията Lead by Example са изключително важни, изключително силни, защото те дават и задават тона както в екипа, така и в работата на екипа с други колеги от други департаменти. И като каза Lead by Example, кои са твоите примери или вдъхновяващи ролеви модели или въобще източници за вдъхновение и учене? И тук може би, независимо дали са хора или книги, които по някакъв начин са ти оказали влияние върху твоята философия? Общо взето две са, така, в момента две са книгите, които се откоряват.
Едната е Нова земя. Ехартоле. Точно така. Тя ми повлия на чисто личностно ниво. Накараме да направя равносметка на целия си жизнен път, както личен, така и професионален. Замислиме за много неща. Къде съм и къде искам да бъда. Каква съм като човек и каква искам да бъда. Наистина. Какъв пример искам да дам както на децата си, така и на хората, с които работя. А другата е, която четох преди да поема новия пост в банката, тъй като това беше доста голям скок за мене. Това са първите 90 дни и стратегии за успешни лидери. Тази книга така ми послужи като учебник и си взех много ценни неща от нея, как да се подготвя за навлизането в новата организация. Да започнеш от историята и от проблемите, които има, защо ги има, защо не са решени, как бих могла аз да ги реша, как да откроиш quick wins, кои са проектите, които ще ти дадат летящ старт, кои са проектите, на които трябва да отделиш повече внимание, отношенията с екипите, с менеджерите, с твоя собствен менеджер. Благодаря, Кари. Тази втората книга ми седи в библиотеката, без да съм я почвал. А пък Нова земя е една от книгите за 2020, за които съм си набелязал да прочета, обаче да препрочета, но бавно. По една-две страници, по една-две страници, защото действително той като по-скоро медитативно четене, бавно четене, изречение по изречение, има смисъл за нещата, които казва Ехарт Толе. Те са буквално на... се усещат в тялото. Нали? Да, и трябва да си правиш рефлексия непрекъснато. Това е книга, която не можеш да прочетеш просто на един дъх. Тя не се чете по този начин. Тя се чете бавно и се осмисля. Точно както ти казвам. Добре, Нова земя и първите 90 дни. И един от обичайните въпроси, които задавам към края на епизода е, ако можеш да си дадеш лично за себе си съвет към себе си в началото на кариерата, какво би си посъветвала? Да не чакам толкова. Да не чакам толкова. Да, има моменти в кариерата, в които съм чакала доста повече от необходимото. Чакам да... как да кажа? Не се чувствам, да кажем, готова за израстването, за следващата стъпка и съм чакала да стана готова. Човек никога не се чувства готов. Това го научих и слава Богу, вече не го правя. Но смятам, че можех доста по-бързо да напредна в кариерата, ако не бях чакала толкова в началото. Така че това е важно да се разбере. Човек никога не се чувства готов. Той просто трябва да се впусне. Дори да сгрешиш, нищо не е фатално, ще започнеш от начало. Точно по този начин гледам в момента. Доста смела съм в решенията си, рискувам доста и гледам да не чакам. Страхотен. Но си давам време. Да, но с здравословно време. Има баланс. Да. Особено си дам сметка, т.е. да приспиш някое решение, нали, ден, два, три, но не няколко месеца. Точно така. Mm-hmm. Това е. Кари, много ти благодаря, че участва в днешното предаване. Пожелавам ти успехи в работата, в живота и предполагам, че този термин фиджитъл, правилно ли го казвам? Фиджитъл, да. Ще бъде, нали, все по-разпознаваем и може би все по-търсен от хората, които искат да съчетават най-доброто от двата свята, от физикал банкирането, но също така и удобството и бързината на диджитал. Мерси много за поканата. За мен беше удоволствие и се надявам пак да се срещнем. С удоволствие. Чао, Кари!